онлайн включване с Людмила Атанасова от Университета за чуждестранни изследвания Ханкук. Нейната тема е адаптация на обучението по български език за корейски студенти, методи и съдържание. Надявам се да имаме връзка. Здравейте, чуваме ли се? Чуваме се, да. Да, здравейте, добро утро в България. Сега тук е вече 5 след обед. Много благодаря на организаторите за тази възможност да се включа от Корея и да споделя това, което ние правим тук по отношение на обучението по български език в университета Ханкук. Тук работим аз и колегата Спас Рангелов, професор Рангелов. Имаме и корейска колега. Средата е доста различна от други места и сега ще споделя с вас какви са тези разлики и какво правим, за да можем да направим обучението по български език не само ефективно, но и приятно за студентите. Първо бих искала да споделя за това какво представлява програмата по българистика. Създадена е през 2005 година, така че тази година празнуваме 20 годишнина на българистиката в Корея. Част от катедрата по грецистика и българистика към факултета по национално-стратегически езици. Катедрата е замислена първоначално като катедра по балканистика, но още в самото начало се установява, че ще се изучава гръцки език и български, но не само като езици, а като дисциплини от регионалните изследвания, т.е. Area Studies. Това, което е в известна степен най-големият ни проблем, е, че още от самото начало гръцки и български или грецистика и българистика са включени в една специалност. Докато, например, в катедрата по унгаристика или романистика ситуацията е различна. Там една специалност покрива региона на съответната държава, една държава. Затова още от самото начало по споразумение между професорите в катедрата неофициално се преподават две специалности. Въпреки че в дипломите на студентите е записано, че са специализирали грецистика и българистика, всеки студент при постъпване в катедрата си избира една от двете специалности. И обикновено не слуша предмети от другата специалност. Предметите по езика представляват около 60% от общия хорариум на програмата. Съществува много силна тенденция към постоянно намаляване на кредитите, които са необходими на студентите, за да завършат специалността. Когато аз започнах да работя тук преди 16 години, повечето студенти изучаваха основно само една специалност – българистика. Някои избираха да учат и втора специалност, но от тогава ситуацията се промени. Самият университет осъзна, че на студентите им е трудно да се реализират професионално с специалности като българистика, грецистика, романистика и започна да препоръчва на повечето студенти да изучават и втора специалност, например политология, икономика, културно съдържание
културология, също много от нашите студенти учат международни отношения. И всъщност те се реализират професионално с втората си специалност, като съответно бяха предприети и мерки това да бъде отразено в програмата и бяха намалени много кредитите, необходими за завършване на първата специалност и в момента са изравнени с тези на втората специалност. Тоест, всеки един студент, който започне да учи в нашия факултет така наречените стратегически езици, той изучава и втора специалност. 42 кредита е това, което е необходимо за завършване на българистика, 42 кредита за втора специалност и отделно има 32 кредита, които са задължителни от общообразователни предмети, които студентите си избират в отделен факултет. Там има предмети от рода на психология, западна история, азиатска история, изключително разнообразни предмети. Един кредит е 16 часа от 50 минути, тъй като тук семестърът се състои от 16 седмици и един час на седмица представлява един кредит. Изчислявала съм, че часовете по български език, които ние предлагаме в рамките на цялата програма, са около 4 пъти и половина по-малко от часовете по корейски в специалност кореистика на Софийския университет. Тоест, часовете са изключително недостатъчни за достигане на някакво по-сериозно ниво на владение на езика. Така че основните особености, специалност, тук съм отбелязала с въпросителен, защото неофициално сме специалност и в университета тази ситуация е напълно известна. Ние постоянно повдигаме въпроса, борим се да бъдем обособени официално в специалност. Има различни негативи, които проистичат от този факт, като, например, брой на студентите. Нашите студенти са наполовина в сравнение с тези на унгарски, на полски, румънски. Финансиране или възможност за участие в международни програми. Ощетени сме по много начини. Но броят на часовете по езика е недостатъчен и е, например, наполовина в сравнение с броя на часовете, които се изучават в специалност руманистика. Езикът се преподава основно в първи и втори курс, защото в трети и четвърти курс студентите се концентрират върху втората си специалност. И от самия университет постоянно ни насочват към намаляване на часовете по чужди езици, за сметка на часовете по регионални изследвания. Т.е. насърчават ни да се фокусираме основно върху съответното общество и регион. Изключение прави само английски език, който се смята за необходим за всички и че трябва да се владее много добре от всички студенти, независимо дали изучават и някакъв друг чужд език. Като се предвижда, че изкуственият интелект до някъде ще допринесе за това всички, които искат да напреднат с езика, който са изучавали в университета, могат в бъдеще с помощта на изкуствения интелект да изучават съответния език или изкуственият интелект ще поеме функциите, например, преводаческа дейност или ще улеснява комуникацията на съответните езици. Друга особеност на обучението по български език е, че у студентите липсва мотивация. Това за изучаване на езика може да звучи странно, но това е особеност не толкова
на нашата програма или на нашия университет. Това е особеност на цялата образователна система в Корея, където основната цел е да се придобие диплома за висше образование, като специалността не е толкова важна. По-важно е от кой университет е придобита тази диплома. Обикновено различните фирми и организации обучават хората, които наемат на работа, и основно се гледа кой университет е завършил съответния кадър, като се смята, че ако си успял да постъпиш в определен университет, значи притежаваш всички необходими качества, за да научиш в бъдеще, да усвоиш каквито знания и умения са необходими за съответна работа. Нашия университет е в първите 10 в Корея, така че нашите студенти са мотивирани просто да завършат висшето си образование, независимо от специалността. И съответно, много от тях, като постъпят в нашата катедра, в началото изобщо не знаят нищо за България. Едва след като са постъпили, започват да търсят в интернет, да гледат видеа в YouTube и да видят какво е това, което ще учат, къде се намира тая държава. И пред нас основната голяма задача в началото е просто да ги мотивираме и да им покажем, че има някакъв смисъл от изучаване на предмети, свързани с България, от изучаване на български език, и се стремим всъщност да създадем от тях не просто мотивация, свързана с толкова като интелектуален стремеж да се занимават с езика, колкото да възбудим техния интерес към страната, и в самото начало подхождаме по-скоро на емоционална основа. Голямо значение за мотивацията са международните програми и възможностите за обучение в България. Министерство на образованието предлага възможност на 6 наши студенти всяко лято да участват в летните семинари по български език и култура в Софийския университет и в Великотърновския университет. Нашите студенти се връщат изключително мотивирани от тези програми, след като видят и имат пряк досег с България, с българите. От тях се появява желание да научат повече за страната. Имате 5 минути още. Да, благодаря. Нашата програма и особености на обучението по български са съобразени с политиките на корейската образователна система. Съответно, и, както споменах, недостатъчен хорариум, което налага оптимизиране на чуждоезиковото обучение. Затова ние акцентираме върху някои извънкласни методи на подготовка, като например поддържаме постоянен контакт с студентите от специалност користика на Софийския университет. Осигуряваме контакти между тях и нашите студенти. Така те онлайн се срещат в групи и обменят опит, помагат си с домашните, също така правим състезания по превод, опитваме се да използваме изкуствен интелект и съответно търсим повече възможности за обучение в България, но си остава проблема с липсата на културен, географски контекст у студентите, която води до липса на мотивация за обучение по езика. В предметите от областта на регионалните изследвания се опитваме по интересен начин да ги запознаем с българската култура, традиции. Имаме предмети по българско кино, литература.
Четем съвременни автори, основно на английски, понякога и на корейски, ако разполагаме с преводи. Винаги трябва да предлагаме, просто тук такива са методите на обучение, богати визуални материали, организираме дискусии, също съвместни проекти с български студенти онлайн, заедно изработват видеа, например на тема транспорта в София, транспорта в Сеул, българска храна, корейска храна. Студентите сами издават информационен бюлетин. Това са информационни карти, така наречените информационни карти, които тук са един от начините да се разработи определена тема. Това е, например, сравнение на България под османска власт с периода на японската окупация на Корея. Обикновено такива информационни карти са от порядъка от 6 до 10 и те се публикуват в Инстаграм на катедрата и в информационния бюлетин, за който споменах. Тук студентка представя 7-те Рилски езера. Тук студентите са намерили тема за powerlifting, от вдигане на тежести, някаква техника, разработена в България, за която дори аз не знаех, но се използва в световен мащаб. Това е бюлетинът добре. Според студентите добре е дума, която най-често чуват в България и има така положителна конотация. Затова бюлетинът или списанието се нарича също добре. Друг проблем е липса на езиков контекст. Студентите абсолютно незапознатост с българския език. Те са запознати до някъде с английски, но който изучават от съвсем малки, но тук се изучава по много устарели методи, като цяло езиковото обучение, за съжаление, е на такова ниво. Основно се изучава граматика и лексика. Не се упражнява толкова различни ситуации от ежедневието. Студентите нямат възможност да се научат да говорят и съответно това се принася и към обучението в български език. Ние трябва да им обясняваме теоретично първо какво е това род на съществителните имена, какъв е смисъл на числото, как се използва, какво е лице на глагола. Много трудно е да обясним свършен и несвършен вид. Винаги са необходими много примери и в учебните материали трябва да се обясни всичко на корейски, за да им стане ясно. Тъй като са свикнали... Ще приключа бързо. Тъй като са свикнали да наизустяват основно думи и граматични правила, ние не можем да избегнем този подход, защото от тях се появява тревожност. Чувстват се изключително несигурни, така че го използваме, но надграждаме, като в класната стая създаваме приятна, приятелска атмосфера и започваме с леки упражнения по говорене и постепенно надграждат и в крайна сметка те се отпускат и дори казват, че български е много по-интересен от английски, български се учи много по-лесно от английски. Това са учебници. Първият използваме в часовете с двама колеги. Го разработихме. Другите са написани от наши бивши студенти. Едната студентка завърши докторантура по български език в Софийския университет, а другата в момента завършва докторантура по българска литература, превежда по Дигото, се занимава с анализ на преводи от български на корейски език. Резултатите от обучението са, че студентите не достигат много високо ниво. Обикновено А2 на български език, но тези, които се обучават в България, понякога достигат ниво B1 или B2. Всички споделят, че опитът им с обучение по български език е изключително положителен и се гордеят с това, което знаят.
Българският и факта, че са изучавали българистика, помага на студентите в професионалната им реализация, тъй като на корейския пазар на труда много се ценят трансверсалните компетенции, като адаптивност към непозната среда, възможност за междукултурна комуникация, широк мироглед и се смята, че факта, че те са изучавали българистика, че са пътували до България повечето, означава, че те притежават тези умения в допълнение към това, което са научили от втората си специалност, така че те се реализират доста добре на корейския пазар на труда. И всъщност, чрез обучението по българистика, ние създаваме кадри, които дори професионално в бъдеще, повечето от тях да не се занимават с български език и българистика, притежават знания за нашата страна, остават трайни приятели на България и са много ценни, защото много от тях работят в министерства, в медии. И е добре, когато там има специалисти, които са запознати с нашата страна. Необходимост от създаване на онлайн платформа. Това е заложено в Националната научна програма Българистика. Няма да спирам на този проблем. Само бих искала накрая Center for Bulgarian Studies, CBS в ХУФС, Център по българистика, отделно от катедрата. Основахме през 2019 година. Тази година излезе първия брой на научно списание. Всичко е с доброволен труд от преподавателите в катедрата. Списанието може да се намери тук на сайта и ако бихте желали да получавате информация от нас или да допринесете с материал към списанието, може на сайта да намерите ето това квадратче, където да си въведете имейла и ще се свържим с вас. Благодаря ви много за вниманието.